tenis. Taylor Fritz vodi sa set na Tiafo. Плейофите в Наскар достигнаха до решителния кръг на елиминациите, след който ще са ясни всички полуфиналисти. Това ще се реши на едно от най-новите и екстравагантни трасета – овала в Шарлат. В предишните издания на кръстовката между традиционно трасе и овал битките бяха впечатляващи. Поредната е от 21 часа в неделя по Max Sport 1. Hi, my name is Denny Hamlin, and you're watching Max Sport, home of NASCAR in Bulgaria. Фенербахче и Макаби Тел Авив излизат в класически сблъсък в Евролигата. И двата тима са печелили турнира през миналото десетилетие, но последните сезони изпитват трудности. Кой ще направи крачка в правилната посока? Разберете от 21 часа в петък по Max Sport 3.